Да, здравейте, приятели на Gameplay България, аз съм Жоро и това е влог. Уоу, нямало е влогове от около месец и нещо, може би, за което се извиняваме, но все пак знаете, че няма как да смогнем с всички тези поредици и с правенето на влогове, понеже наистина много ми е натоварено ежедневието, просто сутрин ставам доста рано, макар още не съм втора смяна, имам странична работа по самия компютър в момента, а и нещо друго, което нали, си засяга само мен. А, Училище, тренировки съм в нас. Демек излизам си сутрин в 8 и се прибирам вечер в 9, което е направо страшно. И така, ще се постараем да има малко повече влогове и това ще е нещо като channel update. Чуете се сигурно защо този е без фанелка. Да, това е първото нещо, което сте се запитали, може би. Ами, защото влизам да се къпя. И видях тук на поставката до огледалото фотоапарата и викам, чакайте да ударя един влог, тъй не съм правил от много време. Да, и виждате в момента коремът ми, който изгуби форма. Поне още си личи нещо. Както и да е. И така, как стоят нещата около отбора? Около отбора нещата са много добре в интерес на истината, макар че загубихме едно от попълненията си, а именно Новаков. Както знаете, повечето от вас той напусна. Защо? Не мога да ви кажа точно. Новаков, това, което ми каза той, беше, че иска да се развива сам, т.е. соло. Няма нищо лошо в което соло да се развиваш, все пак знаете, че Gameplay BG натрупа тази гледаемост и точно с солото, което правех аз, понеже наистина знаете, че Gameplay BG въобще не беше замислено да бъде отбор. И нито сме се карали, нито някакви такива детски изпълнения. Все пак големи хора сме. Все пак големи и не сме много големи. В смисъл на 16, 17, 20 години сме. И така, Боже мили, какви са тези грешки! Пожелаваме успех на Новаков. Надяваме се да успее в това, което се зафаща. И беше ни приятно да работим с него, макар че беше колко? Около 4 месеца. Много добре се бяхме сработили, но все пак негово решение. Успех, Новаков, ако гледаш този клип, и само нагоре. Така. Друго, което искам да кажа е, моля ви спрете да питате защо сме се махнали от SK Clan TV. Защо сме се махнали? За да сме се махнали, има причина защо. По-точно аз се махнах и оттам и някои хора от отборът ми. Общо взето има си причини. Сега няма да ги казвам тук на обществен терен, понеже каквото се случи в един клан или отбор, то трябва да си остане там. Просто ще кажа, че имах мнение за някои хора, много добро мнение при това, но уви вече не е такова. Не ме интересува дали ако някой гледа в момента от SK Clan TV, ще види него си в това. Въобще не ми пука. Ама съжалявам, това е истината, няма какво да се лъжим. Доста жертви направихме и накрая някакви такива изцепки, не се вързва. Както и да е. Също така, днес би трябвало да пристигне фифата на Александър. Днеска сме 29 септември, мисля, че сме. Трябва да му пристигне фифата. 13-та, естествено, която е закупена в смисъл предплатена е преди месец горе-долу. И започват много епизоди. Също така Goggo има Global Offensive вече, на която може би и там ще видите епизоди. Също влоговете ще бъдат засилени доста сериозно. Ще има тези дни отново Ask FM видеоотговори, понеже наистина много хора ме питаха защо няма видеоотговори.
Другото, което е защо няма клипове. Вече казах защо няма, понеже все пак си имаме личен живот, не можем да сме нон-стоп на компютрите и така нататък. Аз съм се захванал много сериозно с бокс и в смисъл това ми е на първо място в момента. Въобще не ми остава време за друго. Виждате, когато съм свободен, естествено има си клипове, няма как, нали, да зарежа всичко. Все пак цял отбор зависи от мен. Не съм дал паролата на никой. Няма и да го направя скоро, понеже не може нещо толкова, което да съм се мъчил за него и да искам да го направя, нали, добро и да си дам паролата на някой, видите ли, изкараме се нещо и да се затрие всичко, после ще има много, много проблеми се създават от това нещо. Така аз мисля най-добре. Също така скоро може би ще има конкурс за набиране на един, двама, трима членове, което естествено ще стане, няма да е сега, ще стане може би след месец-два, но какво ще се очаква от там? Единствено хора, които са над 15 години ще могат да участват, понеже все пак сериозен отбор сме, не сме някакви ламави пичове, които сме създали отбора преди 2 дни. Очаква се сериозно отношение от нас, няма как да приемем някой 12 годишен примерно, не че имам нещо против малките, но просто не върви в смисъл такъв един развит отбор на такава степен, понеже отборите в България не са много развити и да приемем някой, който е на 12 годинки и не върви. Извинявам се, ако някой се засегне от това нещо, просто изразявам реално мнение по въпроса. Общо взето влизам да се къпя, понеже от 7 минути вече дрънкам. Влизам да се къпя и очаквайте съвсем скоро влоговете. Майна ТВ, между другото, не сме го забравили. Утре е неделя, с Кристиян ще се срещнем. Така, и ще направим, може би, 2-3 клипа. Може и повече да имаме в аванс. Там наистина вече нещата доста западнаха в Майна ТВ, но надявам се всичко да се нормализира. И това беше от мен, Жоро. Надявам се да получихте нужната информация, която искахте, макар че се отклоних доста от темите. Не забравяйте да гласувате, коментирате и да се абонирате в YouTube и да харесате Facebook страницата. Това беше от мен и от моят отпуснат вече корем. И чао и приятен ден! Да, чакайте, ще мога да оцела копчето. Да, и вече чао!